А тия риби какви са? Костур. Чакай. Костура тия какви са? И това са костури, само че черен костур. Абе, тате. Абе, какъв толкова голям костур, бе? Ние сме хващали такъв. Хайде, Тони. И бял това шаран ли? Не гледай какво става отдолу. Да. Уникална. Ела да виж се. Виж. Тази там е гледа. Това е светата. Те живеят на някакви светски дълбочини до 400 метра. Това не е такова светло. Това не може да се щупи. Скъпали са. В момента се Чакай, Мадлена. Ама защо пиранята не яде другите риби? Явно са такива, дето може да се зачупва след това, иначе капнаните... Къде пиране видя, бе? Това са морски риби, бе. Свири. Това са морски риби, вие ще яти ги лавраци. Това са лавраци долу. И това са тия, дето ги продават... Виж как се търкат долу. Това там долу, където е морска звезда ли е? Да. А те? Тони, тая видя ли тая риба? Морски звезди има, да, и те са живи. Виж как са катерия там. Тони, виж тая риба, каква е там, виж. А там вътре има също някакви в метал. Това е много красиво, виж какви перки има. Има и крака. А Тони, видя ли тази надолу? Къде? Не там долу. Там. Видя ли го? Не там. Има някакъв... Виж, Тони идва към тебе. Чакай, виж, има затворена риба. Не, тя си е влезнала вътре, като в къщичка. Няма кое да гледа. Я верно са са лавраци. Тия се движат по екипчета. Това е много красиво. Съм виждала такова. Това Много отгоре си вие, това е на дънна риба ми прилича. Това каква риба е? Кое? Чакай да прочитам. Кое те интересува? Коя е тази отгоре? Това е голямата. Не знам, обаче много вкусно изглежда. Виж какви гадни очи има. Айде да влизаме в тези колите. Excuse-moi. Пардон. Айде, Тони. Къде е змиорка? Вземи го, Антоне. Край на първа част.